Планове за спешни действия, биосигурност и контрол срещу африканската чума по свинете ще набележат от Агенцията по безопасност на храните. Темата ще бъде коментирана в рамките на конференция, в която ще вземат участие чуждестранни експерти от службата по здравеопазване на животните в Дания. На форума ще присъстват и представители на Асоциацията на свиневъдите, на индустриалното свиневъдство и развъдчици от сектора у нас. Целта на семинара е да се повиши информираността на собствениците на животни, както по отношение на болестта, така и за мерките, контрола и превенцията срещу нея. Заради африканската чума по свинете беше изградена ограда на границата ни с Румъния. Преди дни такова съоръжение издигна и Франция заради заплаха от навлизане на заразата от Белгия.